Добър вечер. Много ми е приятно. За първи път се организира такова събитие, за първи път участвам. Явно това е, така се каже, в биографията на специалността, ще остане. Но това събитие има предистория, когато бях съвсем млад асистент, преди 10 години, тогава група студенти направиха проектория. И подобни опити имаше за самоопределяне на специалността. Всъщност това е в рубриката "Какви сме ние, философите", по един изключителен начин направено през кариерата. Но това не е изобщо кариерата, това е професионалната кариера, защото явно специалността да помага да направим кариера в бащинството, в съдружеството, в приятелството и така нататък. Философията позволява всичко това. Да си добър баща, добра майка, добро семейство да създадеш и така нататък. Тук говорим да си добър в пазара, да направиш нещо за другите и те спокойно, с чиста съвест да си дадат от своите пари на тебе. За това, че ти точно да си правиш това нещо. Имаме следното обстоятелство. При нас пристигат година на година, седмица на година, все по-талантливи и по-умни студенти. Въпросът е следния. Дали, когато ти си се записал в философия, вече не си достатъчно надарен и във всяка една специалност ти би реализирал това, което можеш. Или нещо специално става в специалността и тук аз подкрепям магистър Йорданов, който пита как точно става това. Тоест, имаме изключителен достъп до човешки ресурс, дори съжалявам за грубия израз. И пред нас като преподаватели стои въпроса, правим ли ние нещо по-добро от това, което биха направили политолози, социолози и така нататък. Това е тежкият въпрос пред всеки един, който преподава философия. Защото съгласете се, на 18 години ти да постигнеш да учиш философия, не като влизане, а като взаимоотношение с близките си, според мен това е невероятен успех. Да се изправиш като всички и да кажеш, аз ще уча философия. Не говоря за тези, които наследствено имам преди философията, но отиваш при баща ти, който е инженер, и майката ти, която е министър-председател, и ти казваш, аз ще уча философия. И да успееш да направиш това нещо, самото това, аз считам за едно огромно постижение. И имаме предвид, че при нас идват такива човеци, такива разумни хора, които вече са озряли да учат философия. И съм съгласен, че имаме много какво да мислим в тази... Тоест аз поставих директно питането. Ясно, да станеш учител, това е най-голямата мечта, това може би е най-хубавото нещо, което може да се случи на човек изобщо. Друг въпрос е, че политиката, на която попадаме, не е подходяща, гледа точно на финанси и така нататък. Но когато се отива да се върши някаква философска работа, явно ние трябва да имаме самосъзнанието каква е философската работа, която върши. Ние, разбира се, можем да имаме такова самосъзнание, но работодателите дали имат такова самосъзнание е съвсем отделен въпрос. Признават ли те, че във всяка фирма има философски проблеми? Не непременно в лошия смисъл на думата проблем. Проблеми като открити невъзможности, като нещо, което не е забелязано, като нова възможност и така нататък. Признават ли тези работодатели? Мисля, че тук имаме трудности не само в България, мисля, че това е световен феномен. Но това не е грижа на работодателите. Те явно, за да могат да си позволяват да наемат този и онзи, бизнес ни върви. Това е наша грижа. Ние трябва да излизаме и да казваме, философските проблеми в днес, тези 10 години са такива и такива. Всяка фирма се натъква на такъв и такъв философски проблем. Ако вие имате такъв, можете да се обърнете към мен, аз ще дойда да работя върху тези проблеми. Но кои са тогава философските проблеми? Така първоначалната ни интуиция, че има философски проблеми, които траят вечно, вероятно няма да проработи, поради това, че човешката разумност се развива, и развивайки се човешката разумност, се развива
години. Ето, на мен беше страшно приятно да чуя доктор Желев, всъщност философските проблеми по негово време. Представете ли се какви са били да се работи по идеологическа партийна линия? Но това е работа, която се е върши именно в философията. Те са били най-подготвени. Няма кой да извърши. Има ли такава работа в днешно време, която само ние философите можем да вършим? Аз считам, че има. И това е тезисното ми изказване.